Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Audi A4 двойка TDI автоматик. Пак подчертавам автоматик, интересен автомобил. Хубав цвят, сив металик с новия фейс, новите стопове. Внос от Италия без никаква корозия. Хубави алуминиеви джанти и запазен интериор, салон, вътре, отвън, от всякъде. Колата е супер. Халогени. Ел пакет. Автомат, подчертавам, навигация с мултимедия, с микрофон. Хубав и запазен автомобил на атрактивна цена. Автоматик. Това е. За повече инфо относно този автомобил на посочения телефон, желая успешен ден от автокъща Auto Active.